Годината обаче не е толкова безоблачна за теб. 95, тежка... Да, да. Тежка катастрофа, щупен прешлен, какво се случи, как се възстанови. Имаше ли опасност повече да не играеш в футбол? Да, имаше и то много голяма вероятност. Как стана всичко? А, ами, аз си бех отпуска а, между нали, първенствата а, и Отива да ставам а, в Локомотив Горна Ляховица а, съдружник, да помагам на Локомотив Горна нали? И пътувах натам сам с кола и след, а, преди се влиево на един завой, нещо се случи, естествено, че аз съм виновен, не трябва да фървам вината на, на никой друг. Първо трябва да погледнем себе си и после да обвиняваме другите. Нищо, че една кола изпревараше един камион, но и аз карах, може би, с малко по-висока скорост. Излязох в банкета, колата ми поднесе и се завъртех три пъти през капак. И колата спря нали, на пътя, спря един човек. Извади ме от колата и аз му казах да ме закара в Горно защото пътувам за Горно все пак. Ръзвам. Да, аз съм решил да отида в Горно И само че аз започвам да се задушавам а, там след Севлиево и той ме закара в Велико Търново и оттам вече започва нали, изследвания. Първата грешка, която съм направил, която Господ ме е опазил е, че не е трябвало да излизам от колата но аз тогава не знаех, аз бях добре. По принцип нямаше никакви видими... А, нищо не ме болеше тогава. Нямах нито кръв... А, свет, никакви поражения? Тя, никакви поражения, само на ръката, може би от стъклата имах някакви дърскотини, които не са нищо особено, не беха нищо особено. И, а, но съм благодарен на хората в Велико Търно, на Пепи Христов, лека му пръси на него, защото той беше президент тогава на Локо Горна. Аз де-факто отивах на среща с него и помогнаха ми оттам, ме преместиха тук в Пирогов и тук стоях 6 дена, катастрофата стана на 6 шести... не, на 6 точно така. И на 12-ти спортинг а, дойдоха, те дойдеха по-рано, нали, лекари и на спортинг, а, да видят каква е ситуацията и просто ме взеха да ме лекуват в Лисабон, в самолета на Качиха, което много е много интересно, че на рождения ден на Димитър Пенев, който шапка му свалям, а, дойде да ме изпрати на, на летището. А, нали, Аз заминах за Португалия и там започнаха да ме лекуват. Аз бех на лего 20... Близо месец бех на лего. Всъщност нямаше месец. 22 дена. И проходих де-факто на първи рожден ден на Мария. На дъщеря. Да, на дъщеря Станах да хода след катастрофата. А след колко време се появи на терена? А, края на годината края на годината, защото все пак прешлени. Ходах с един специален курсет, който да не да не направим някое резко движение, да не стане, да не, така че да прекъсна костния мозък и да стана инвалид от кръста надолу, но благодарен съм на Господ и на лекарите, които ми помогаха да се възстановя максимално бързо за този вид контузия.